Make the ground shake. Total domination. Чуете, наши матч, ако ще трябва да яде. Сенти ще умре отгоре, бе. Ще ново. Колко е годишен този? 16. Мале. Две, двама. Ай. Куда играе той нашо? Съсети да излезе. Взимам я. Дайте сплите. Аз набивам лонга. Дай трима лонг, двама шорт. Което с бон... Бота двама лонг и един двама шорт. Двама само. И двамата пазят. Единия напада. Взимай бота. Ока. Ай, две зоре. Тях нямаше един. Шорт. И шорт, един тях на един лонг. Лонга гледайте. Лонг последен. Абе, мом да ги обърне това си сайдата. Бота не трябва. Игри да мъчим, да трепим, иначе няма. Ако бота седи жив, може да го къде сме вземем. всеки път. По-трудно е да пазваш бот като двойка. Двама, един на малко. Убий го и другия на малко. Вземи бота. Идвайте към бъдо. Бъдо е чист. Добре, идваме към Б. Отивай към Б, бе. Ей, бомба. Не мога. Шорта. На много малко шорт. Имахме спаун за бъга, хора. Защо давате бомбата на бъд? Не дай на бъг, не дай на бъг. Може би не бива. Дайте по-добре от хиста ще мине. Бота ръчна. Ташац. Ранза. Добре, влизай. Един зад кашона. Един сити. Хикса, добре, хили. С AK.
Тунел. Къде е Window? Window идва. Брат, стига. Съм базикът. Защо бота не нас слушава? Аз смокна на Xbox. Остайте аз да командвам бот. Един път. Говорите 100 команди, няма как да слуша. Виж го где се кри. Яко скрити обаче. Дайте лонга. Вземе бот. Отвиждам. На 10 кръв е. На 10 кръв е. Лонга. Опа, това е наша, бе. Кой стреляш, бе? Не е ломо, това е шот. Сити? Сити. Вземи отивай, бая, ще го задържам. Ходи на лонга. Ходи на лонга. Той е САВП сигурно ще да е на лонга. Гледай лонг вратата само. Аз ще крия. За те си са за лонг ли? За лонг е. Добре. Кри му е. Прави нинджа. Да. Пари. Прави смок на Xbox. Само един видях да кросва към Б. А смокнаха, може да си повече. Те трябва да се еко между другото. Лонга им показва. То да може да наби иначе. Гледай си гръб, вие шорт. Сайт на малко. Къде ти нам? Два. Къде ти Б? Две на ато, на Шорт май, шорт. Шок, че лицете. Има един. Рампи. Браво. Не бързайте да влизате хора, защото... Сега да... Дай ми калашник. Няма, бомбата е в бота. Не ти. С пистолетите. Мисля, че този беше с Тъпия P250. бот отива с бомбата. Там има пистолет някъде. Пит може би. Браво. Ще ме. На мид сит дор.
Близък сити. Порага за лонг. Едно близък в смолка може. Чувам лонг един. Ще сейфа май. Той пази моето оръжие, той е взел калашник. Има 5250 в питък на някой му трябва. Не, някой ми даде оръжие. Ай, сега искам бавно иди. Метнах хака. Убива ми първо. На пик се играем, бам. Да, трябва първо да бутнем един-двама и тогава влизаме. Бежи на бота. Сега май ще купиме. Ай, VP лонг. Мид дорс. Браво. Ще един поне бутнете и влизам някак. Бото е чисто, давайте. Бомба. Смоквам враче. Гледам Window, някой да гледа Някакво тунели. няма. Аз ще гледам тунел. Врата. Врата, да. Врата е. Сериозно ли си, бе? Двама човека ма пазят и ме убива. Взмай бота, взмай бота. Стой тунел. Не искам какво да взема оръжието, брат. Аз това оръжие няма да Къде се тунел, бе? Оф, чакай, ще убия. Врата на малко. Тунел и Сайт, умря. Тунел и два. Тунел и два. Къде? Къде? Тъпото оръжие. Врата влиза. Врата. О, мале, той къв късмет скара. Бах ти, като бота е, бах ти оръжието е. Между другото, това беше голяма грешка, че го оставих да говоря. Аз казах, че гледам прозорец. Кой Не знам иска, бе? Що другия не гледаше врата? Аз. Дайте на бота, ви, какво прави тия хора? Пак бомбата на бота. Шорт набил. О, и лор би един. Давай, давай лонг, давай лонг, давай лонг. Няма никой на лонга. Фаща ма на граната, на кола. Това не е нормално. Един бе набила. Ей, тука. Ляво. Ха. Залагай. Идвам. Лонга. Не умира, идвам. Лонга е бе. Рампа на малко. Рампа. Е долу. Може да сложа. Минус 68 е един. Никой ли не гледаше хикса, бе? То как ми беше на лора. Дропне ми зелен. Швам на буто да мога да фана бота.
Той е бота с Негев. Идеално. Тък му който първи умира взема бота. Оф, шо бомбата Аз те ръчвам. ната? Му аз ако влезна тогава... Ма бомбът виж къде е, бе. Да. На малко е. Давай ти бъто. I'm throwing a flashbang. I'm throwing smoke. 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 I'm throwing a flashbang. I'm throwing a grenade. Аз гледам Windows. Тунела има един. Не е тунел, бе. Grenade. Тунел. Браво, бе. Абе, те имаме ли? Аз взех едно. Аз пак ще пробвам да набия някакъв. Мога да взема бот. На лонга ще набия този път. Дайте всички към лонга, няма да трябва да стоим заедно. Не, по-добре да... Вземи бомбата. Добре, виж, вземи инфо и ако са малко набираме. Throwing a flashbang. Flashbang. Един мина на Б, другия може да е хора. Един лонг. Grenade. Кола. Кола на малко. Кола ми наби каска. Grenade. Колата умря. Точка. На точка чисто. Слагам за лонг. Enemies left. I'm throwing smoke. Взима от шорт, слагам за лонг. Throwing a flashbang. Сетя. Флашвам Бота шорт. умря, един ще отиде лонг. Да. Флашвам шорт пак. Някой цетя внимава. Гледам аз го убям си. Зелена гледа шорта, Лонг гледа е два. гледа сити. Браво. Шорта ласт. На малко. Те еко ли бяха, бе? Те май си били еко. Не знам, май да. Еко бях. Let's go, my brothers. Guard this area. Ръшваме бъли? I will lead the way. Hold here. Да, ръшваме бъ. Victory is ours. Smoke. Смокнаха. Не дей. Две граначи ли изяде? Или си без броня? Станах на 32. Чакам да ги вземем. Cover Се the area. бъдете. I'm throwing a flashbang. Guard this area. Лонга е. Flashbang. Flashbang. Инфо някаква. Сити. Никаква идея. Лонг. Къде сте на шорта ли? Аз съм на 25 на шорт. Ако някой стоп Един на бима. мид на би на 20 кръв е. От дясната страна. Не, отива от лявата, вече от лявата. Отивайте на. Има АВП на лонга. I'm throwing a grenade. Ай към Б или? Smoke. Има на... Май. Throwing a flashbang. Ляво. Да, влизай. Влезе. Внимайте, вече. Цети един. Сляхна. I am planting the bomb. Кри някъде, кри. Smoke. Стой кола, бе, то. I'm throwing a flashbang. Браво. Другия Outside един mine. с АВП. Крите. Време играй. Кри му. На сайте. Xbox. Кри. АВП е. Кри му.
Взехме я. Браво. Бота много играе. Да бе, той верно бота има 14 кила, смятай. Еми, то всеки като натисне да го играе. Аз ще ръчна буто, че имам спълно спидивиз. И... Ако бута Да, някой ли си? влизате. Да, да. Ако бута някой влизате. Добре. Forward. Няма Дай да плаш, направим малко. повече килови с бота, Някой да да не ме се плаши, смеем. някой Мога да да ме ти плаши. плашна. Чакай. Throwing a flashbang. I'm throwing. Давай, давай, давай. Отзад зад вас един, ръшна в тунела. Зад вас и Сайд, това. сайд, сайд. Смока. Много тъп стана. Много късен Те флаш. го очакваха, те го очакваха. Не, много късен флаш, ако не беше флашнал го взимах той, ама ти ме направи фул флаш. Мокни и се Той не разкарай. очакваше, той беше на граната. Щях да го взема. Лъжи. Да, някой ми дропне. Антони, дай ми ако не имаш бе. Let's go, let's go. Hold here. Flashbang. Гледайте да пробваме тази поба. Smoke. Сложа смок на Xbox. Пробвам на мида да влезна. Аз съм само стек, мисля ръшна и да взема бота. Smoke. Има смок на шорта, сигурно има близък. Да ръшна ли да взема бота? Flashbang. Grenade. Давайте на един. Throwing a flashbang. Двама на What's мида. happening? Двама на мида, един О, АФ, един пит, пит, близък. пит, пит. Как не го видях? Тръгне към А направо. Дай, Чакна. Двама чакна. Връщам към пит. Planting. Бомбата е сложена лошо. Карай. Още един на мида, но малко. Не е малко. Качва стълби. Стълби да. За къде е Не бомба? да е сити. Лошо е сложена, не е за лонг. Един стълби, един сити може би. Чекам. Стълби. Идвам. Браво, бе. Машини. Абе, те да имам ли Беше да много сложно. Абе, бе. Кой го играе? Аз. Дай го, трупнил. Използвал лонга, сега ще ги разцепа. Идвам с теб. Forward. Само ни флашвай. Няма да факт. Follow me, my friend. Няма та, бе, те. Май. Миснах го. Cover this area. Guard this area. На малко съм. Smoke. Grenade. Зад нас има. Сити, I'm throwing наша a база. grenade. I'm throwing a flashbang. Бахтите, чакай. Давай към А, към А. Тук има близък до мен, не знам къде е. Идвайте към А. Вече го знам къде. Мид Xbox с P90, взе калашник, влезе ловър. I am planting the bomb. Е там в ляво, че е на ръбчето. Окей. Мисля, че върнах към Б. Тихо. Да, и аз така го чух. Че или от буто ще дойде или от лонг. На мида И двамата сте на лонг. е. На мида е. Бомбата за къде е? За лонг. За лонг е бомбата. Съртите. Браво, бе. Go, my friend. Fuck Okay. you. Remember this day, my friend. Бихме бе, с бот ги бихме бе вече. Get carried by bot, my friend. What was more useful? What the fuck, my friend. Чили? Кой вдигна бе? Аз.